Уважаеми господин кмет, господин председател на Общински съвет, госпожо и господин заместник кметове, директори на дирекции в община Харманли, началник отдели, уважаеми учители и ученици, граждани на град Харманли, че се навършват и точно 1150 години. Солунските братя разпространили духовното им откритие по българските и славянски земи. Вднешни техни последователи са всички работещи на просветното и културно поприще през годините и в днешно време. Господин председател на Общинския съвет, Ваши благоговенства, госпожи и господа учители, дейци на културата и изкуството, драги ученици! Днес честваме Денят на българската просвета и култура и на славянската писменост. Всеки народ има своите празници, по-малки или по-големи, свещени или по-незабележими. Но всички те тръгват от вечния народен календар, за да прокарат в историята му тясна пътека или широк друм към човешката духовност. На любовта все светли дати, но като че ли няма друг народ в света, който така топло и с преклонение да чества знанието си, прославяйки просветата, науката, азбуката и книгата. Чрез българската писменост и слово младите хора стават личности, заемат своята професионална, житейска и гражданска позиция. Няма българин, който да не трепва, слушайки училищния химн "Върви, народи възродени". Галина Сашева Николова, 12 века. Господин кмете, уважаеми господин председател на Общинския съвет, уважаеми учители, колеги, уважаеми и мили деца, искам да връча скромните награди на Бизнес клуб Харманли на, може би, най-изявените деца в училището, учебно-възпитателната работа, извънкласните форми на работа, в училищните, включващи активно училищни и градски мероприятия. Калоян Станков Атанасов. Ето. Неофитровски Харманли за предаване знамето на училището. Напред! Ходом! Марш! Стой! Стария знаменосец създаде знамето на новия знаменосец. Госпожо директор, предавам знамето на Средно общо образователно училище Неофит Рилски със завета с оставащите след нас да пазят авторитета на училището и да се гордеят с името на Неофит. Госпожо директор, ученикът Борислав Христов, знамето на Средно общо образователно училище Неофит Рилски, заедно.
Госпожо директор, ние, учениците от Средно общо образователно училище Неофит Рилски, приемаме знамето Светиня с обещанието да съхраним любовта към българското и вярата в силата на знанието и доброто. Госпожо директор, аз, ученикът Томислав Господинов, знамето на Средно общо образователно училище Неофит Рилски, прие. Знаменосци, по-насата. Ходом. Марш! Стой! Старият знаменосец, сдай знамето на новият знаменосец. Ние, учениците от ВИПУС 2013 година, предаваме знамето на училището чисто и необетнено. Госпожо директор, ученика Желев, знамето на училището задох. Ние, учениците от ВИПУС 2014 година, приемаме знамето с верността. Ще пазим авторитета на училището. Госпожо директор, ученикът Тодоров, знамето на училището прие. Знаменосци, по местата. Знамето на училището. Ходом. Марш! 24 май. Поздрав, музикален поздрав по случай празника ще бъде изнесен от детска вокална група Щастливци с ръководител Петър Карабакалов, но нека преди това да чуем и общински духов оркестър. Така и